Да, здравейте всички, добре дошли обратно в Терария. И, братле, миналия път не ни се получи нещо с Скелетрон. И да, като цяло ни беше много тъпо, защото не можахме да го убием, но този път ще правим малко повече експорване, малко повече грайндване. Ще направим една арена за окото на Катулу, защото реално ми трябва поне малко повече дефенс, за да танкна Скелетрон. В смисъл, мога ли да се пробвам пак, обаче трябва да правя много по-дълга платформа и трябва да съм много по-концентриран. Така че, първото нещо, което трябва да направя е малко повече армор, за да си го направим как си трябва. Да го биеме просто как си трябва, братле. Тук моля света, не заедно. Да, също така нещо, което трябва да направим е вече наша къща, защото реално сестрата, която се е преместила на Floating Island, така че ще трябва да го правим това скоро. Би да го бия слайм. Ей, братле! И мерси много, че подкрепят на тази правица, нали, радвам се много. Ай, има, какво имаме тук? 100 Copper Coins, what? Защо го имаме това така? What that shit? Ok, имаме Enchanted Boomerang, който нищо не прави. Динч би това 14. Бива. Ok, като цяло ще взема надолу, за да направим нещо. И между другото получих лично съобщение от един пичага, който няма да му каже името, защото не го познавам лично, обаче получих лично съобщение и той ми каза, че ако продължа още малко нагоре в дънджена, може би ще мога да намеря още един Floating Island. Евентуално. Не знам ли му вярвам, защото като цяло стигнах точната височина, която трябва да е един Floating Island. И ми каза, продължа още малко нагоре е възможно да намеря. Така че ще видим, ще го пробвам това. Сега тук ще експорнем още малко надолу да видим какво има, какво не е. Оу, фак. Окей. Надолу моля се види, да, моля. Са. Трябва ни хук. Това определено ни трябва. Трябва ни много неща, трябва ни Lucky Horseshoe. Ако намерим и Floating Island със Star Fury, и това ще е много добро. Това ще е просто царско. Тук има малко лид, ще усъдаме с малко, всъщност доста лид имаме. Рекът. Така, да го събереме сега, защото сигурно после ще забравя. Лида ще не полезе, нали лид си трябва за крафтване на няколко босса и такива глупости. Между другото го снимам този епизод сутринта. Като цяло самата сесия ми е сутрин, така че ако звуча като пълен лайнар, сори. Аре бе. Оф, майка ти. Дай, сега трябва да скачам, братле. Споко. Е, сега го правим. Так. Так. И так. И сега скачам. Е това. Така, викам да експорнем още малко, за да намерим поне някакви полезни руди. И да не ни е тъпо, че няма абсолютно нищо. Евентуално мога да ни дропне хук, което ще е просто невероятно. Опа! Това е положението. Чест. Да видим тук още нещо да усетиме. Бат. Умбрия е бат. Бат Георги. Георги! Охо! Е това е! Hermes Boots, аглета си отива. Аглета си отива, голд барове, още полшенки. И две голд коинс. Дейм. Дейм. Това е положението. Са, продължаваме на тука. Реално търсиме орове в момента, не търсиме нищо друго. Няма тука за капани, още точно намери, това е много добре. Оп, платнам. Платнаме много добре, платнаме като златото, само че е малко по... лайняно. Ага.
CS, играл ли си на слайм? Ей! Ей! Ти без слайм. В смисъл видя гранатата, виждаш, че е някаква лода и бате и без това ще умра. Да, по-добре умра. Не знаю. Не знаю какво кажа. Сено. Така, платнам, дес платнам, едва ли ще ни стигне, ще си стаквам оровете. Ето тук ще изпия Night Vision пошенката, за да реално да виждам какво правя. Night Oil, не Night Vision, защото Night Oil е... Що скачам толкова високо, бе? What? А, балончета, забрех, че намерих балончета. Още два торча, fucking, ей. Така, екстрактор нямаме, така че няма смисъл да взимаме циганиката от тука. Слезваме малко по-надолу. What? Тук как е изформено. Съм някой бил тук. Не съм сам. Може би, то лид ме мързи да го взим. Може би не съм само в света. А, фак. Уху! Yes! Gravity Potion! Това е потионката, пича. О, има и такова червено циганинка тук. А, от тя булички отпускат цветните неща. Тук няма нищо, окей. Продължаваме на някъде. Нагоре би трябвало да има някакво място. Или няма. Нека гледам, няма. Няма паса. Така. Еми, братле. Явно трябва да копаеме. Или тук има нещо. Мога отиваме на там. Да. Най-вероятно. Оскей. Та ще се пробваме за един хук. Ще се пробваме за един хук. Аре. Бъди як. Бъди готин. Не. Майка му не е. То кобо е... Не знам, ще го събирам просто... Аха! Това е! Това е положението. Продължаваме! Аз това кирка имам, нали? Да. Трябва си апгрейдна скоро, смисъл, но не знам тази кирка. Съм е посинена. В смисъл... Ай, зай. Тука торч... Ето тука торч искам да сложа. Аре! Не, ще го сложа този торч. Абе, ти бокук ли си? Ай, ей го и то. Родата викаш, а? Нещастник! Хубаво прескачам. Окей, едно, две, три, бум! Его е! Wrecked. Why you wrecked, бра? Е, колко че се, защото аз мога тръгвам за даско с малко, защото втора смяна. Опа! Това е положението. Виждам тънксън отдолу, така че трябва да го вземем и това. Ой, платнам. Екстра. Златен чест. Хала. Тук не мога слагам. Добре. Не си познал. Циганьор. А, намерихме и такъв байон. Найс. Ще ги вземам първо тия. Бомбичка. Това е винаги добре. И... Пошинг. Екстра. Опа! Cloud in a bottle! Сега, въпросът е кое да махна. Това славата не ми трябва реално. О, де са Tungsten, даже не ги видях, когато още Gold Coins, Recall Potion-ка, която е... Нали, не ни трябва Water Walking. Екстра. Е, затова се слиза в пещери, братле. Ето за това се слиза в пещери.
братле. Ще поднем още по-надолу. Вече имаме клауд и на ботъл, така че мога да правим това. Забрай да взема циганиките отгоре. Да, имаше циганики отгоре, трябва да ги взема. Първо ще взема този топаз, след това ще взема циганиките. Скачам за циганиките. Просто ще направя така, както въженца и е така, оп. Не, окей. Okay. Аз пробвам пак. Так, оп, ега. Сега за тук е так, оп. Златен полулей, холки шит, това се продава за много, бе. Такова, силвър, това е платно. Еме. Умри, бе. Ти мога ги продадем, така че това е положението. Тук имаше платна, ме го. Надявам се поне си направим някакъв платна меч, ние имаме лид меч. Макар че и да е годли. Нали, все пак. Платна ме е много по-добре. Ай, майка им дева на тия батове, врате. Бат, Георгие! Що правиш те? Око ми пусне скелетен меча. То е 0 нещо шанс да ми пусне, ама това лайвстримах ми пусне на път. Ау, фак, what? Who are you? Окей. Сега, братли. Надолу няма. Тук като гледам няма много неща. Лид има. Пиранья, плис! Пиранья, плис! Не. Гробна статуйка намерих. Свърши ми пошенката. Не, там да видим какво са. Да, о, още пиранья. Какво? Как се взема този слайм, бе? Даже не увидях. Аз ще взема тази статуйка, защото... Нали? Що не? Почнем да колекционираме статуйки и весла. Искам да имам всички статуйки. Искам като да си направя като синглплеер света, да имам просто стая за всичко, стая за статуи, стая за банери, което ще събера всичките възможни банери. Да стая за всичко просто. Че сега... Тук какво става? Пиранья, плез, братле! Не. Вау. Имаме тук батове, Георгита, fuck off, ме. Още лид, малко тънгстън. Малко тънгстън просто е така. 9-9 въже. За момента ще трябва да използваме въжета, защото нямаме хук, така че... Това става. Много лид намираме. Прекалено много лид намирам. Аре! Абе, боб, лукай си я! О, още една статуйка, знаеш. Супер много лид намирам. Копър, братле. Ма като цяло не ми трябва. Аз просто се върнах. Аз смисъл направих един кръг и пак съм тук. А нищо. Всеки случай. Да се види какво има там, какво има тук. Виждам, че има яко лид, така че събираме си от боковете. В момента ще ги... Не, няма ги паза, защото време ми трябва. Червече. Да ми го дохаш, братле. Аре, служи торча, бе! Бате, долу вода ли има, какво? За какво не мога да сложи гнусния торч? А то върми малко вода. Така, я слезаме малко по-надолу. Так. Так, лайф, кристал, ау. И още от то байом. Сравнително голяма. Естествено взимаме лайф кристал, са. Окей, мога да изцедиме тази вода, но за момента не искам. Ще остава така за момента. Верно. Това е положението, имаме клауди на ботъл, използваме го.
О, и горе има тънкстън. Е това е, е това да следваш пещера, да се развиеш малко. И да не ти пука просто. И ще биеме учото на Катулу. Защото то ще ни помогне. Да си направим нещо, което ще ни помогне да биеме скелетрон. И да, знам, че след скелетрон ще има гоблинска армия. Ма това не е напълно вярно, защото трябва да убиеш гоблин скаута ли беше, какво беше, който се появява до дънжена на скелетрон. И тогава се спавнва. Само като го убиеш, след време се спавнва гоблинска армия. А мисля, че ще мога да удържим една гоблинска армия. След тия дет стрелят, те са много досадни и искам много в кофите. Ама... мога да се справим. А ако ни дропне харпуна, ще е много добро, защото харпуна ще е много добро рейндж оръжие. Ще го замества веднага, ако ми дропне. Защото ще махна веднага чантът бумеранга, аз толкова използвам бумеранга. Така, екстра. Аз си направим тук един вход. За влезане. Явно тук няма може. Просто слезаме от... тук. Yeah. Блинкрот. Горе да го полезно. Заправяне на спонкър пошенка, която ще ни трябва. Скоро тръхваме в джунглата. Ще трябва. Умре, брат! Това какво е са? Истина е на тук, копър. Ай, проверим тук абсолютно всичко. Оп, не мога. Ай, ба. Чувам червейче. Тук мога абсолютно всичко да ме удари. По-мудра, бе, слайм. Остава да умрат тук, бата, и просто... Аре, бе, червей. Его е. Така. Много се отточе. Опа, е това е. Ой, е, е, тия боболечките. Не за нищо не стават. Аре, гнусен. С твоя тъп предхъск. Сега. Инвентар е пълен, викам да се върнеме. Мисля, имаме много добри неща за сега, мога да експорвам още малко. Това е оня... What? Това не! Това е ново, бе! Викам, че това е оня чест, го взех. Това е ново, окей, окей. Намерихме още един. Просто тук ще прокопа. Найс, еми, е сега ще... След това ще се върнем. Ти глупак ли си, бе? Е, нещо полезно. Ага, по-добро от моите хърмис булц. Защото са мелей спид, малко торч. Кое да махна за тия хърмис булц? Определено мът блока. Взема честа. Искам да взема и статуйката, окей. И то силвър полулей. Това се римуваше братлей. Братлей? Какво? Нагоре не ми се ходи. Я парс беше. Окей, това беше гордо сексесво. Даже повече сексесво, отколкото очаквах. Така че айте продаваме циганики, иначе това се продава за 48, платна за 72. Holy shit, братле. Окей, okay, иначе продаваме Gold Chandelier, Platinum Chandelier, Silver за колко се платят. 48 бива, стабилно, 6 Gold Coins, nice, nice, nice. Доволно! Три статуйки, които трябва да ги мана от инвентара ми. Веднага го правя това. Пробия тази шитня. Крено ще ги... сложа малко половина тука. Так, так. Това ще го правя така и так. Е, трябва. Сега. Тук има ли място, бе?
мога quick stack, но. Holy shit, man. Колко орове имаме. Я, ей, платна ми имаме. Тънкстън, братле. И лид. Не говорим за лид. Аз смелтвам, бе. Мога си направя циганики, реално. Найс. А, много добре. Е, чакай, къл ти ще. А, първо лида смелтвам, бе. Дейм. Окей, сак тънкстъна. Определено си правим тънкстън меч. Или... може би платнам. Я видиме. Чай, quick stack на са. Са ще видиме какво си правим. Да, но е платнам. И явно си правим платнам меч. 16 демидж. Това е много добре. Малко ще ги трашнат тия блайнари. Нормален? Шит. А, то... те се махнах. Окей. Йоу, найс. Имам вече платна меч. Че мога да вземем тънкстъна да направим нещо тук с броня, нещо. Хала е, че бой. Междуто си купи ги от Traveling Merchant, така че това е нещо. 4 Defense. Increase ми Movement Speed, това е много добре. И мисля си направим тънкстън каска и тънкстън циганика. Не знам ли ще имаме достатъчно тънкстън, ноп. Тънкстън каска. И братле, това е. Сложа тук орове. Трябва ми чест за орове, трябва да се организирам, не мога да... не мога да съм така. Да, знаете ли какво? Просто ще си направя къща сега. Опа. Става въпрос за Traveling Merchant, да. Къде си, циганьор? Какво продаш са? Magic Hat. Ще я купа, обаче... не вярвам да използвам, но... защото като цял ще съм AVT мейдж. Така че я имам как изглежда това. Holy shit. 19 го прави. А без това е 18. Ее, цяло едно демидж. Лудо. Направо. Изумително. Къде си направим къща? Тук горе долу яко. Тук е някакво такова... стабилно. Само трябва да довърши това. Ще искаме да е някакво равно. Не рандом, равно. Ще ми трябва малко дърт, братли, може би от тук. От тук също. Така. Трябва това да е достатъчно да мога да довърша. Дейм, скача много високо, бе. I get high. Така и... finished. Сега. Това да го правя, защото не харесва на мен така. Това също ще го правя, братле. Ще тази тъпа стена... мога да накара се спамват тук повече зомбита. Мръдни се, торче. What? Как по дяволите взех дърт, вау, бе? Окей. Че е тук торч и... сега къщата. Къща няма да е кой знае какво, за начало ще е така, но, братле, чакай малко. Ще направя workbench направо тук. Къща няма да е от дърво, самата база няма да е дървена. А ще е от... ако мога да го намеря скоро... братле, къде си е? Къде това е? Аз тъп ли съм или какво? Вау, явно трябва да съм върху печка ли да я знам? Да. Grey Bricks. Така. Това много почна да го използвам в постройките ми, като цяло всичко.
Шит. Шит! Той ще първо да направя пода! Аз ма няма им достатъчно. Ами... Амръдни се, бе! Верно ли? Къв си ти, бе, бата? Манцата ти. Окей, като цяло... Не, ще направя просто пода. Его, е, толкова искам да заса къщата. Така. И так, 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 так. Окей. This is how we do it. Са, трябва вратички. Какво се нанесеха в къщата ми? Ажите, майка видея! Так и так. Так къща ще си е само за мене. Те ще си имат тук отделната, ще трябва да надстроявам. Окото на Катулу. Много циганики им. Но го. Окей, ето какво правим. Не, няма го гръзвам. Прушвам пра стената. Би трябвало толкова да ми стигне. Може и да не ми стигне сега като се замисли. Да, но ми стигне. Не, няма ми стигне. Фак! Трехавим още дърво. Това би трябва да стигне вече. Е, това е. Трябва ми сега още малко стоон. И ще мога да довърша. Пуве. Те съзваме малко пещера. Лайна, всичко, трябва да си направи тука печка, не просто ще я взема оная. Безо ми се казва Марая, не знам. Не знам защо по прав момент. Няма кота, че си взема от тук и без това. 23, това не е достатъчно. Тук съм слизал, ама не знам защо да съм осветил. Така. За това не говорим никога. Окей, окей. Това е положението. За това не говорим никога. Пък и трябваше паузирам за малко. Сега. Какво правим, братле? Аз стига, или влизаш, или излизаш, бе. Нещастник. Да, това няма да е абсолютно нищо. Това не знам дали да го вали, дали да не го вали. Но това ще е много важно решение в живота му. Да реши дали да го вали или не. Сега едно нещо, което аз трябва да реша и да по-скоро да намеря. Е камък. Надолу има, защото просто не се за надолу, какво търса на тука, тъпи се. Така. Дъжд ме много дразни. Дъжд във всяка една игра ме дразни. Супер много. Терария е горе-долу приемливо. Майнкрафт супер много ме дразни. Толка цял Майнкрафт ме дразни напоследък. Ама не знам. Скоро ще правя нещо в Майнкрафт, което повечето да ще им харесат, така че... Няма да говоря нищо за сега. Колко 35? Би трябвало да си това, но ще взема и това, защото... Така. Hard life. Това е. Сега.
Я му освободим мястото на Уизарда. Пиз, братле. За сега ще ги сложа тия лайна тук. Не, да ги държа постоянно. Аля, колко е бавно в момента играта ми върви с 40 фрейма. Преди се върви с 60. Един дъжд. Какво може да промени, братле? Фреймрейта. Стига, бе, аре, бе. Екстра. Стигат. Yes. Добре, това е най-тъпата къща на света. Но. Не съдете. Защото. Ще стане гадно. Ще опра. Не бе, не е симетрично е. Ето, тука трябва да има торче. Бива. Мога да направя така всъщност, да ги разделя на стаички, които... Тука мога просто да направя така. И да е нещо като отделна страна. Окей, значи. Тука ще е фърнеса. Всъщност, тука няма е фърнеса. Тука ще е от... Бате, фо правим, не мораше как искам да... Само една среда ли има? Дай го. Може. This could work. Не бе! Так. Бил. И правим една платформа. Ето така. Ще го настроя. Това от тук и това... Къде си от тук? Yeah. Това ще стане. Тук просто ще го направя нещо по-хубаво. Кажем ето така. Ще го настроя това споко. За сега ви давам една идея каква ще е къщата ми. Един вид искам да е едно такова голямо кръгче. Се свързва, ще има и нагоре неща. Ще направя яка къщата. За сега обаче, нощта, аз не съм свършил почти нищо, братле. Трябва ми чест. В мен ли е... Не в мен. Що не е в мен, не знам. Ай, мър...